Дано разума надделе и над ината. Моята формула е да търся до края изход за избор на председател, защото вижте, идва тежка зима, няма бюджет държавата, това ни са така шеги, с които трябва да се забавляваме на гърба на българския народ. И никой да ни забравя, че депутатите може да са горе-долу добре тук, но си фактурата отива на гърба на българина. То не е въпрос на истерии, на млади и стари. То е въпрос, че младите не знаят, че още бащите им плащат цената на този ток и газ. И когато почнат да направят семейства и почнат да плащат, тогава ще спрат да мразят, защото трябва да се мрази. Тук нито е местото за омраза, нито е местото за забавление. На тези години, и аз съм се шегувал с някои неща, но до някъде. Всичко има една малка граница. Всичко е прекрасно до границата. Минали са границата, не е добре. И дълбоко се надявам, като зрели хора, няма значение, че половината са млади, малко разума да заработи. Вчера имаше една хубава крачка на усмирение малко, на тон малко и трябваше да си обясняваме, че те са само народни избранници и нищо повече. Мисля, че са по тази топка. Поздравих колегите, защото така трябва. Нека си имат позиции, но в името на народа да ни забравят, че те са само на работа в името на хората. И дълбоко се надявам този разум, тези дни да дойде, защото няма смисъл да се ходи отново на тежки избори, скъпи избори. Всичко това е пак фактура от гърба на българския данъкоплатец. Вижте, това си го знаете винаги и викат журналисти. Всичко плаща народа. И затова трябва да бъдем отговорни. Не е художествена самодейност и домашни истории. Янко Станоев има един прекрасен писател, който беше написал книгата «Домашни истории». Хубаво е да се чете. Живи и здрави! Мерси!